Едно предаване, което провокира вашето съзнание. Кой покровителства така наречените тартори на звената за трафик на мигранти в областта? Предаването, което ви показва истината. Предаването, което търси всички гледни точки. Предаването, което изкарва наяве порочните практики. В този случай се касае за престъпление по член 282 от НК, 321 от НК. Екипът, който не се притеснява да ви информира и при минус 20 градуса. Винвест и екипът ни категорично отказва да бъде арбитър между бизнес и местна власт. Екипът, който не приема не за отговор. Екипът, който влиза на ваше място. Предаването, което ще продължи въпреки капризите на времето и политиците. Темите и какво от това, че сме онлайн. Здравейте, уважаеми зрители и почитатели на предаването ни. Имаме удоволствието да се похвалим с 30-ти епизод от нашето предаване. Предаване, което стартира миналата година през ноември и което за тези 30 епизода успяхме да покажем доста неща. Предизвикахме доста обществени реакции и ще продължавам. Днес е последният епизод за сезона, но само за сезона. От август се завръщаме с пълна сила. Това не означава обаче, че нашата работа ще спре и през следващия месец. Напротив, продължаваме в същия дух. Но към предаването. Какво ще видите днес? Темите ще видите. Почитаме денят на Ботев и загиналите за свободата и независимостта на България. Ток на черно в квартал Нов път, след като две възрастни жени се събудиха с над 1000 лева задължения към ЧЕС. Общинският съвет с рекордно кратко заседание приеха 30 точки за 2 часа. Общинският съвет е демонстрация на колективна безотговорност. Трудно може да му се обясни. И така, първо към един сигнал. Семейство от ромския квартал във Видин Нов път твърди, че неправомерно е глобено от ЧЕС Електро и е съставен констативен протокол за кражба на ток. Семейството твърди, че жената е възрастна и не би направила подобно нещо. Въпреки от ЧЕС обаче твърдят, че няма как служителите да направят грешка. Първо към Нов път, където сега е репортерът ни Боян Боянов. Бояне, кажи ни какво се случва, нека хората да разкажат. Здравей! Здравейте! Кога разбрахте за вашето незаконно прикачване, всъщност ако има такова? Доколкото знам, на 26 април или 25, 26 април беше това, отивам, влизам вътре и си изкарвам прането, че ми спер пералното. Бех тук из двора, чоплих от тревата да чистим цветята и изключи пералното, отидох, изкарах пералното, простирах прането и седнах на стола тук, палих една цигара, гледам, там хора има, които бъркат по апарата, но не ме вълнуваше това, защото чиста ни е съвестта, никога не сме го правили. Никога не сме го правили, няма да го правим. Аз имам възпитание на семейството и на децата с голямо образование, висшисти. Моите дъщери са медицинска сестра, едната ми работи в областната, с господин Дончев беше толкова години, в съвета работи повече от 15 години има стаж между хора, които са почетни хора. Значи, дойдоха тия хора, ровиха, правиха, подпряха се тук на нашата ограда, говориха, пиха кафе, цигари, едно друго, а не съм се вълнувала, защото чиста ми е съвестта. Влезнах се вътре, не са ме питали тия хора, ми извикат, ей, жена, бабо, лелио, ела, виж, имаш тук нарушение, мост ли е, жица ли е, подпиши се на това документ, че си в нарушение. Тогава да говорим аз и да кажем, покажи ми жицата, къде идва тая жица, защо не сте открили това закачване, към коя къща върви? Ние не сме го извършили. Отивам аз на
трети ли беше, на четвърти ли беше, май вече да се платим тук, че ми дойде писмо за плащане. И имах 29-30 лева нещо. Отидох да плащам там на енергото и жената вика, коя сметка ще пат. Чукна на компютър. Викам, коя сметка? Аз съм редомна всеки месец, аз съм сама. Колко говорим, толкова си плащам. А на 26 април имате нарушение от еди къде си, тие дето провериха, имате 940 няколко лева. Леле, лошо ми стана. Препаднах. Викам, как, откъде дойдоха тия пари? Пък като съм редомна, кой го е направил това? Откъде? Крадете нелегално тук. Ама кой краде тук? Живеем сама, децата ми са по Германия, август миналата година, на 10-ти са заминали, още не са си дошли тук. Значи те ви обвиняват, че крадете тук? Да, аз крадем тук. Откъде крадем аз тук? Цяла зима болера ми не е работил, че капеше. Замръзнали тук на тръбата. Пералата ми ето тук, изтича под стълбището и тя замръзна. Топлим вода на печка, горим печка, готвим на печка, на въглища, печем, топлим вода, перем се, къпам се, един човек, пет парцала да ги изпереш, така не съм ползвала ток. Тока ми е телевизора, хладилника и кружката. Те това ми е ток. Откъде викам тия сметки дойдоха? Ами правете си жалби. Ето жалбата направихме, никакви отговори. И след жалбите има ли някаква промяна? Не. Никаква. Не. Даже, жалба след жалба. Даже като приех едната жалба, дойде ми отговор такъв. А след като тока се води партидата на покойният ти мъж, трябваше да я прехвърлите на вас. Добре, съгласен съм, че я прехвърли на мен, да е от моето име. Идва ми отговор, че аз трябва да... Ето, дойде ми втори отговор, че нямам право, докато не внасам първата вноска на тая глоба. Откъде да вземем тия пари? Като не съм нарушител аз. Да търсят кой е човека, кой го е прекачил, къде отиде тая жица, откъде имат тия хора тук, където нямат литромери в този апарат. Те това искам. Да отстъмнат кой го е кранал, кой е пипал, кой е пипа да си вземе наказанието. Нямам против. Ако съм била виновна, аз си кажем, в престъпление, ето ти жицата баба идва при тебе, да, че си платим, че събира децата ми по 50, по 100 всеки месец, че ги влазам, но не съм нарушител аз. Искам детектор на лъжата, да ме кара там на стола, на ток да ми бие. Пак ти кажем, че не съм, защото не съм го правила. Те това искам. Не е само тя жертвата, има още един господин, който твърди, че майка му по същия начин не е набедена. Не е набедена. Кажете ни малко повече. Вижте какво, онзи ден беше на 23 или 24 донесени поща джета тия работи и просто като ги отворихме, видяхме. Отивам, казвам на майка ми, нали? И майка ми просто се е очудила. Тя е жена 80 години. Тя е даже слепа, не може да гледа. Как ще ходи да отваря да пипа? Пак са ни нарушили, що ние крадеме ток. Ние си плащаме тока редовно, няма проблеми. 591 лев ни дойде. 591 лев. Сега ще го видите. Ето, тук всички бележки. Тук може да видим. Да, опа. Ево, 591 лев и 89 стотинки. Също и на зет ми дошло, ама той го няма тук, и той същото има. Е така, всички документи, всичко, дошли са. Това са, кой си е кранал, да си крадне, да си отговаря, ако казва Леля ми. Ще всъщност ви обвиняват и вас, че крадете да, ток. Да, също, да. Познахме жалба, нищо. Същият протокол е същия, да. Идентичен, същият протокол е както на всички останали хора. Да. Протоколите са идентични. Да. Е, може ли тия работи? При положение, че хората са си в домовете, могат да ги запитат от прилична гледна точка, така от възпитание, от морална гледна точка, може да ги попитат как се е случило, какво се е случило, да му покаже, че има нарушение, да му покаже, че тая жица отива към неговия дом, обслужва неговите интереси и да направи тогава констативния протокол. Как може да се си вкъщи, да не си информиран, да, и някой от улицата няма да те набеди, че се е подписал за верността на този документ. Утрешния ден той може да подпише от улицата, че съм и наркотрафикант. Той може да ме вкара и в затвора. Казахте, че се говори в квартала кой прави тези присъединявания. Значи, да, от край време се знае за тук. Проблемен си е квартала в това отношение за кражби на ток.
то е много лесно човек да се сети, стига да малко да има малко интелигентност, че за един месец, ако влезне в махлата ток за потребление от 1000 кВт, на края на месеца се отчитат 500 платени и има 500, които са в липса. Те се губят по мрежата. Това си е чиста кражба. Знае се, говори се за това нещо. Но това не е начина да правиш констативни протоколи без знанието на собственика на твоя дом, потребителя, да му пишеш и да си изкараш задълженията, липсите да си ги прибереш по този начин. Това не е първия случай. Кой се е бил присъединил към... Лично, точно не мога да спомена, да цитирам имена, не мога да бъда буфер между държавата, между ЧЕС и между комшиите си. От край време се знае, на същата тая улица, на която се намираме в момента, на Димчо Дебелянов, 20 сме в момента, има хора, които до сега са без електроенергия нормална. Разкачени са им електромерите, но същевременно всяка вечер до сутринта тяхните домове светят. Обслужват се интересите, обслужват си готвенето, кухнята, банята, прането и така нататък. Те се обслужват. От вечерта след работното време на ЧЕС, след това се прикачват хората, опъват се жици зад гръбовете на дворовете си, от единия на другия, от другия на третия се подава един на друг. Така е. Взимат по 50 лева, се знае, от всеки домакинство взимат по 50 лева. При 4-5 домакинства той 200-250 лева си ги прави за сметка на някого си, да, за ЧЕС, но същевременно ЧЕС пък си спира проблемите си с другите си абонати. По този начин, който справим тия констативни протоколи. То се знае, че е така. И другото, което е, нека да го чуят и служителите да го чуят, да си обърнат много сериозно внимание на отдела на техниците. Да, те работят срещу техните интереси. Лъжа. Те не работят за тях. Те работят за себе си и против интересите на ЧЕС. Те прикачват, те правят тия мостове. При голями къщи, голяма квадратура, хората не палят като нас огъня. Ние всяка година, след Гергьовден, нашия ангажимент е да има дърва. От тук нататъка се купуват дърва. Миналата година 8 кубика дърва, от предходната ни останаха още 2 кубика, да станаха 10. Плюс това въглища купувам и тогава тръгвам навън в чужбина аз. Това всичко е похарчено. Като за отопление похарчено. Една печка се обслужва в къщата. През това време не е живял никой друг, освен майка ми. И как са го оценили това нещо, че може да бъде 945 лева 36 стотинки? На базата на какво? Според квадратурата на къщата на два етажа и обема ли? Как? Може да направите и снимков материал вътре, какво се употребява, като каква техника се употребява. Та няма логика. Ходихме, пуснахме жалбата, предварително ни казаха отговорите, непрекъснато клонят, подпишете си декларацията, направете си разсрочно плащане или платете цялата сума. Как ще платиме? Всичко е постфактум. Това не е изгорено от майка. Всичко е постфактум. Току-що получихме и писмо днеска, с днешна дата, което правят отказ да бъде прехвърлен абонаментният номер на електромера на баща ми от името, че е починал, да го прехвърлим на майка ми на името вече, да си бъде съвсем редовно. Отказват на това, защото дилемата е там, че има задължение и по закон не би могло. Значи по закон може да бъде отговорна за неговите задължения, примерно казано, че по закон не може да добие неговата партида. Да, а пък аз не можем да водим дела, защото още не е на моето име, а мъжът ми е починал, се води на него партидата. Е, къде са тия права? Дай не можеш партидата. Да заведеш дело, не можеш да си потърсиш правото. Да, това дело. Не искам да водим дело. Искам борба да направим, да водим, да се установи кой е крадеца. Има... Кой е го извършил? Извършител е някой, който разбира от тая работа, за да направи мостови и тъй нататък. Аз не мога да го направя. Има техници, къде си пипат и си имат мафия там, дават им по 20 лева и си да ги покриват. И в енергото са го чули, няма как. Шило Турба не седи, в енергото са го чули, даже по имена знаят хората, които тук се занимават с прикачвания. Те го знаят, че е така. Не е лошо да вземат и те някакво решение, да се изискват от полицията, да бъдат извикани тия хора, да подпишат, ако не могат да ги обвиняват, че няма срещу тях доводи, поне да подпишат една декларация, че повече няма да пипат такива неща. И един ден се от някъде ще излезе нещо и закона ще работи в тая посока. То стана, но нищо не е да прилича това. Как? Кой ще отиде тази стара жена? Добре. Да, имаме отговор от дружеството, с което ще зачита сега.
Благодаря ти на теб, Боян Боянов от Нов път. А от ЧЕЗ Електро изпратиха своят отговор към нашия екип след запитване. И то максимално бързо. По повод исканата информация бе извършена проверка и установено, че на адрес улица Димчо Дебелянов е извършена на 26 април действителност проверка. Тогава обаче от ЧЕС съобщават, че са съставени общо 7 броя констативни протоколи на различни потребители на улицата. Това означава, че на 7 домакинства от същата улица са установени неправомерни включвания към електрическата мрежа. ЧЕС е отговорна компания, която от встъпването си в България винаги стриктно е спазвала законовите и нормативни разпоредби, свързани с изпълнение на основните и ангажименти към клиентите и обществото при спазване на принципите на публичност и равнопоставеност. На цялата територия на Западна България, обслужвана от компанията, служителите на ЧЕС постоянно извършват планирани и внезапни проверки за неправомерно присъствие към електроразпределителната мрежа и за нерегламентирана консумация на електроенергия. В проверките участват и представители на Федерацията на потребителите в България. ЧЕС винаги е била безкомпромисна и винаги е действала в рамките на правомощията си в случаите на установяване на такива нарушения. Освен прекъсване на нерегламентирани присъединявания към електроразпределителната мрежа, служителите на ЧЕС съставят констативни протоколи за установяване на нарушения. При установяване на такова нарушение, компанията може да изиска плащане за максимум 3 месеца назад, въпреки че злоупотребите може да са продължавали с години. Неправомерно използване на електроенергия ощетява редовните потребители на електроенергия, тъй като претовареността на системата в резултат на некоректни действия води до чести повреди на електроенергийни съоръжения, което влошава качеството на доставка на електроенергия и създава неудобства на гражданите. Щети от кражби на електроенергия ощетяват и дружеството, тъй като средствата, които то изразходва, за да възстанови повредите в резултат на неправомерното използване на електроенергия и енергийни съоръжения, можеха да се вложат в подобряване на обслужването за потребителите. Трябва да се създаде обществена нетърпимост към подобен тип дейност. Призоваваме нашите клиенти, които са свидетели на нерегламентирана консумация, да подават сигнали в полицията. Потребителите могат да подават сигнали за злоупотреби на имейл, който виждате изписан в момента на нашия екран, в центровете за обслужване на клиенти и на денонощна информационна линия, телефон 0700 10010, или на адрес ntz.maimonskola.chess.bg. В центровете за обслужване на клиенти на денонощна информационна линия, която ви казах. А относно обвиненията, на които чухте преди малко, за това, че служители на ЧЕС от Видинското дружество всъщност са в цялата тази схема, ЧЕС отговаря по този начин от предцентъра, коментират и този въпрос. ЧЕС е компания безкомпромисна към служители, позволяващи си със своите действия да нарушават законови изисквания и морални принципи, установени в обществото и утвърдени в корпоративната и политика. Компанията се стреми да отговори на очакванията на клиентите си и да гради дейността си на лоялни отношения. Поради тази причина ние сме и ще бъдем безкомпромисни към нарушенията на професионалната етика и сме предприели практически стъпки за предотвратяванията. От началото на 2012 година действа денонощна телефонна линия 0800 19 129 и адрес antikorupcia@maimonkachess.bg, на които клиентите и партньорите на компанията могат да подават сигнали при съмнения за нарушаване на професионалната етика и прилагане на корупционни практики от служители на компанията. Така че, уважаеми зрители, ако се натъкнете наистина на такова нещо, за което се твърдят и хората, които ни сигнализираха, можете да се обажат, отново повтарям. От ЧЕС, от прес-центъра, с който говорихме вече втори ден, ни уверяват, че анонимността на сигналоподателя ще бъде гарантирана. Тоест, вие ще останете абсолютно анонимни,
ако станете свидетел на злоупотреби от страна на служители на компанията към клиенти, можете да го направите на телефоните 0819-129, още веднъж повтарям, и на адрес антикорупция maimunskola.chess.bg. Изписваме ги, дано повече хора видят това. Така че категоричен отговор до момента нямаме. Има ли злоупотреба или не? От ЧЕС са категорични, че няма как да бъде сбъркан електромер, както твърди семейството. И това означава, че някой, а може би и без да знаят госпожата, която се оплака, и нейният син, може без да знаят да са свързани, да са ги свързали. Това няма как ние да го кажем. Дано бързо се реши техния проблем, защото това са 900 и малко, доколкото чух, лева на едната жена и над 500 лева на другата, възрастни жени, самотно живеещи. Така че нека отново призоваваме и компанията да направи своята проверка тук в Видинският офис, в Видинското дружество, в Видинския филиал, как да го кажа, така, защото пък тези хора могат да се окажат прави. Нищо няма да ни очуди. Приключваме до тук с темата, семейството може да обжали констатираното неправомерно включване от страна на служители на ЧЕС към тях. Могат да подадат жалба, така че дано го направят и дано бързо се разреши този проблем, защото за една възрастна жена 900 лева наистина са много пари. Така, ние продължаваме след рекламната пауза.